така хора, добре дошли в един мой нов клип. Днеска ще играем в Fortnite. И да, бях качил един шорт на Brawl Stars да познаете бролера. И той буквално вече има 61 гледане. Вие направо го унищожихте. Не мога да... Аз буквално се събуждам от сън, взимам си телефон и виждам 59 гледания. Но тогава по-късно стана 61. Просто благодаря за подкрепата, но помагате на канала ми. Няма да казвам мен, защото нищо не пише от скапания чуп. Дайте ми пари за клипта. Кеша падна... Да, знам. Не искам да спечеля играта. Така че е тук. Надявам се... Фара е тук при Питър Грифин. За да стане малко повече, защото кой е там ще падне? Никой. Е така. Ще да снимам клипа по-рано, ама... Fortnite имаш апдейт. И аз тук си пускам едно OBS-а. Отварям Fortnite и какво да видя, пускам и Epic Games-а и няма да ми се отвори, защото има апдейт. Не човек, колко зациклям, нямам думи, речника ми е много беден, нямам какво да кажа. Але ганта си, това е гадно. Мен да го купувах, мен да Battle Pass го купувах, но то няма да мога, защото си купих много други неща и сега няма V-Bucks. Колко по-много други неща. Трябва да се пусна малко повече звук, защото не чувам. За какво чува звук това? Нали имам макс? Brawl Stars е перфектното за всеки начален канал. Защото хората имат интерес към играта, но не като си в началото. С YouTube, защото кой ти гледа скапаните видеа? Никой е така. Моля ви се, гледайте клипа до края, защото сигурно няма какво да гледате в този празен YouTube. Сори, че го виждам, но просто... Да. Сигурно няма какво да се гледа, човек. Това какво ми пречи? Se чувствам, защо има хора, които ми гледат видеята, ама не ги лайкват, човек. Ето тя много ме дразнат. Само един ден да ги намеря на улицата, ще ги смачкам на пастата. Сори, ако ви обиждам, ама... Да, така е. Защото буквално, вие не лайквате клиповете, а то вие нищо не губите. Моля. Раздели държите, бе. И боци... Какви сте арбалети, моля. Абе, от колко време не съм играл в тази игра? От колко време не съм играл? Той има две нови оръжия. Това и това другото трябва да са същите. Ама това е друго. Някакъв автомат. Това може да се ползва като снайпер всъщност. Върна се крилата, моля. Картечниците на някакви е толкова, защото просто може да някакво SMG или AR да ползваш. Ама това ме кефи. Може да се ползва като снайперч. Защото става за отдалеча.
Надявам се първата игра, не може първата, да я спечеля, защото да, няма време, човек. Няма време кога да снимам тези клипове. Ако сега не я спечеля, кога па да снимам този клип? Не си, че тук има някой, защото ми ще стъпи на екраната. Умирай. Не знам защо не ви карам и вие да го правите, ама нищо вече не чука. Някои хора не ги гледам как играят Fortnite, защото просто някои са по-слаби от мен, като Shadowhex. Не го гледам, защото по-слаб и... Не знам, мен това малко ме дразни, защото в някакви ситуации аз така мога да целя, той не. И нека си ми става гадно, защото... Да, не го взимайте като лош пример. Просто не гледам по-слаби от мен на Fortnite. И сега ще видите, ти не играеш много добре, не можеш да хитнеш с помпата. Да, бе, човек, аз съм добър. 61 лева съм, човек. Това го казва, че не съм играл доста дни. Буквално не знам какво това оръжие, от колко дни са го добавили. Бе. Тук нарочно като скочих се ударих в градата, горната града на вратата. Спирам музиката, защото YouTube ще махне в канала. Аз съм толкова неизвестен, че тя какво ще махат. Хора, умряхме, човек. Умряхме и така. Гледай, ще се застрелям. От фол демидж. Имах чувство, че ще спечеля играта. Ето, човек, това е много отвратително. Защото ще спечелиш играта и мираш по най-нелепен начин. Получавам. Надявам се да се чува добра аудиото, защото как да го подуча, не знам. Трябва някой да ме щупат ушите, да го кракна. Поне това ми се вземе. Тук в ловото много, защото всичките стрелят, вижте колко неща има по екрана. Плюс бугъля. Ти си буга, надолу е. Косата не ти е много хубава, ама... Само да ме питате защо не снимам с камера фейскам. Аз имам и други клипа, ще го казвам, но... Нямам да правя фейскам, защото от телефон не знам дали мога да го направя, но от компютър няма как да снимам с камера, защото да си показвам лицето фейскам, защото нямам камера на шиване на компютър, на монитора. Няма камера. Има нещо, но той предсаквам буквално. Той е задръстана камера. То това не е така тъмна черна камера, пише марката на монитора HP. Нещо такова. Така че да. Сенситивите на мишката, 6 степени, 3, 4, 5, 6 и 7-та е за първата. На мен има втората. Краката ти издържат от восък, бе, човек. Какво означава восък? Човек, тук много хора ще памет, ще умра. Те са слаби, ама... Аз пак ще направя някаква глупост и ще умра, нали? Хихи. Сърбивам ръката, как да се почувствам? Просто изтържа ръката с гирото. Кабелът от мишката ми пречи. Привях с беззвучно, ама я смених. След батерията много спира. Нямам други. Ама... Нали? Няма да се купувам и клавиатура с кабел, защото... Като си пиша дома, трябва да си махам клавиатурата, защото няма место за нещата, къде да пиша.
Трябва да се спавам на кравата или на горния рафт. О, или чуба си бутоните, това да го направя. Так. Така. Да, много сме добра. Значи мисля, че може да се бием. Това на кой го издебна, слънча да издебна. Човек, употребявам думи, които не знам какво означават. Шит. Какво означава шит? Едно въпросче, което аз ще го измислям, на колко години съм. Ако ви кажа и съм по-малко от вас, дали няма се разсърдите? Ако някой напише в коментара и каже не, ще ви кажа. Ще ви. Може някакви там абонати. А между другото, имам 3 абоната. Един съм аз, другият е брат ми, да, доста важно някакъв близък да ми се абонира. И някакъв и друг човек. Кой се абонира?
Айде една победа.